Пичой, аз съм Виктор Стойков и днес, както виждате, играем Clash Royale. И нека да започваме. Така. Ще почна с това. Той почва с мини-пеката. Бих срещу мини-пеката. Така го пускам тук. Това не беше добра идея. Атака! Как майска да го слуши? Бош. Аз ще пускаш бомби, докато още не съм те атакувал, така ли? Между двете да хвана и двете. Така. Не така. Ще ползвам тая. Атакува го. Спир гоблин. Армата. Убийте ви така. Атака бе, хора. Браво на вас. Сега той тръгва. Пак ли мини пека? Ще го унищожи. Good luck. Убийте ги, бе. Ай, пускам те тебе тука. Аре, бе, тия гоблин трябваше да сме. Валкорд, ти сама. Фаербол. Сам тук. Тебе тук. Ти гадняр грозен. Пак ли мини пека? Унищожиха ми кулата! Убийте мини пеката! Съта див. Първият, който убих. Добре, бе, защо който е слабо? То се служи това тук. Не. Унищожи го. Унищожи ги! Аре, тапаци, нападайте кулата. Сам ти тука. Унищожи ги. Ти тука. Ти така. О, боже. Батонки. Няма да... Матч овър. И как така, бе? Ние сме 1-1. Аре, бе. Опа, забравих да изгаса звука на това. Сигурно не сте ме чували през това време. Сори. Опа. Какво има тук? Inbox. Find out why. Махай се. Battles. Share. Replay shared. Какво има тук? Това не ме интересува. Аз не съм стигнал
Bone Pit, но искам да стигна. В първото не трябваше да спечела ето този и мини пека. Но аз не успях. И сега трябва да се боря за тях тук. Или трябва да си ги купя. Където вече ги няма. Защо ги няма, бе? Ой! Добре. Ами, още една битка и това ще е за клипа, защото не мисля да е толкова дълъг за първи. Късмет. Ще ти потрябва. Така този път няма да съм изобщо добър с тия. Сам тук кнайфа. Аре, Giant, давай Giant. Giant е готов, слагам го тук. То трябва да го унищожа, трябва да го убия, атака. Уби го! Атака, скелетна армия. Давай, скелетен. Унищожиха го. Не. Това ще ги уби. Опа. Кнайф. Добре, тия са най-слабите, които съм виждал. Искам да пусна едно тука. Те не са ми атакували базата още. Този мисля. Добре, метам по средата да оцели двата. Тук това. Би се срещу това. Унищожете го! Бързо! Ще ми убият кулата! Убиха я. Край. Убиха кулата. Не. Унищожете го, бе! Така. Нема да се предам толкова лесно. Скелетна армия. Валкуари. Атакувай! 3 секунди до края на детмача. Започването на детмача. Кнайф, давай кнайф. Така. Скелета на армията тук. Той е тук. You win! Yeah! Бие го! Silver chest! Супер! Така, още един, там 2 коронки. И така, остат колко? 3 часа 42 минути. Аз си го отварям. Супер! Вече отворихме първия чест. Кнайф, гоблин, това трябва. И това. Мускетър. Добре, ето я. Колко иска? 48. Ще го дам. 62, така. Супер. Още по-супер. Още малко ще апгрейдвам. Това колко иска? 3 часа 18. Ще го пусна и Silver Chest. Така, гоблини. Това имам. Супер гоблини имам. Мини пека! Успях! Нямам толкова.
Но вече има мини пека! Ей! Ще я смена с спир гоблините. Но ще ги апгрейдвам. Ще апгрейдвам тоя. Аре, давай, защото тия са ми почти силни. Апгрейд. Колко демидж правят? Health point. Демидж. Много са слаби. Трябваше да ги апгрейдвам. Но това ще бъде, защото клипът... Не, ще направя още една битка. Още една. Ще му пожелая късмет. Първо, мини пек. Между това двете. Той има голямата пека. Той има голямата пека. Скелетън армията. Жалко, че мини пеката е 4. Трябва да изчакам за... Мини пека! Давай! Ланшот и 3. Пак ли срещу тия двамата? Трябва да изчакам 5. Виктория! Унищожи. Едната комина малко живот. Кнайф. Мини пеката ми се зарежда. 40 пускам мини пека. Пак ли? То ме имитира. Дразни ме вече. Унищожиха ми мини пеката. Унищожиха ми кулата. Аре бе, брат. Това е беше любимата кула направо. Дясната кула. Тя ми беше готина кула. Ето към така. Защото тая на по-малко кръв. И ще пусна той тук. Той ще се прави царя. Мини пека. Защо бе? Мразя го! Мразя я, де! Аз ще се разрева направо. Бат, как ще ми го унищожи, бе? Как бе? Унищожи го, бе! Така. Остана 15 секунди, 14! Пускай мини пека тука! И тука това! Унищожавай го тоя! Унищожавай я! Защо? Загубих! Аз май нямам клан тук. Клан... Аз съм в Колгърл. Friend Battle. Cancel. Добре, това ще бъде от мене. Не забравяйте да се абонирате. Аз бях Виктор Стойков и довиждане!